Добре. Окей. Шефа каза, съветът на седмицата тази седмица е: стига сме лъгали. Хайде, стига толкова. Стига вече, колко още? Всички казват, на лъжата краката са къси и после и слагат топчета. Даже не, на кокилия слагат. Къде ги намирате тия кокили, бе, хора? Сами ли ги сковавате? Всички са ме лъгали. Раждам се и доктора казва: какво красиво бебе. Или госпожата ми по рисуване: много интересна картина. Баща ми и той: ако учиш, ще успееш навсякъде. Цял живот ги слушам. И не, няма благородна лъжа. Това са го измислили аристократите, за да не ги заколят фермерите. Като си ги говорим тея тинтири-минтири, и хората се объркват. Не знаят къде се намират в реалния живот. Водят се по лъжата, която си им казал от учтивост. Така се раждат подкасти. Паси, колко сте забавни! Това беше много интересно! Беше ли наистина? Човек, ти имаш талант! Трябва да се пуснеш на X-Factor! И го пускаш по парзалката. Сега, в национален ефир, на Full HD, с жива публика, ще му смачкат мечтите. Краката й са къси, но ръцете й са дълги. И не знаеш докъде ще стигне и какво ще направи. Аз също съм послъгвала тук-там. О, да, задължително. Нямам търпение да излезем пак. Нямам желание да излезем пак. Какво да правиш? Добро възпитание го наричат. И аз се опитвам да спра, лека по лека да им го казвам както си е. Така че следващия път, когато те попитат дали е проблем да пушат в лицето ти, не дей да лъжеш. Аз, светът и дробовете ти ще сме ти благодарни. Това каза шефа. Ти си знаеш иначе. Да. Да.